Здравейте! Честито Възкресение! Празнична е тази българска киновечер, защото БНТ, домът на българското кино, дава път на новия 6-7 сериал «Порталът». През последните седмици в различни срещи, в различни предавания, открехвахме малко портала към порталът, към историята, която ще ни разкаже поредицата, към героите и актьорите, които ги оживяват, към целия актьорски екип, застанал за този амбициозен проект. В неговата основа е една непостижима и размечтаваща способност на киното. Да прекосява за миг епохи, да свързва в едно различни реалности. И тук магията на екранното изкуство и фантазията на авторите на порталът се срещат с едно желание, което не е чуждо и на най-трезвомислещите от нас. Да се върнем във времето, да го разчетем до край, да избистрим неяснотите в отношенията между близки нам хора, да предотвратим или поправим грешките, безсмислените ходове, разпирените чувства. Фантастика, криминална загадка, любовни напрежения, съдбовни избори. Всичко това ще усетим по пътя, по който ни води сериалът. Път многократно и неочаквано сменящ своите посоки. Ще се озовем на места в столицата, сраснали се в ежедневието ни и може би за това неуловими в своята промяна. Ще си припомним незабравими мелодии. Ще се огледаме по някакъв начин в разместеното на екрана време, разпознаваемо за едни и предизвикателно непознато за други. Вижте сега в пърс ритъм интригуващите отблясъци на това време в порталът. Кой си ти сега, бе? Стига, бе. Изчезна преди 40 години. Сега трябва да си поне на 75, бе. Бяхме смазани. Татко изчезна малко след тебе. Остани тази нощ, тук при мен остани. Останало следваше самоубийството на една певица. Жана Янева, певицата. Имаш домашния ми номер. На разположение съм денонощно. Записан си в хотел. Бегай да гледаш. Манифестацията бе? А, да. Не се отивам. Айде да го обмениме това, Блош. Чисто. Абе, Догаро, кое е време? Касата затвори. Минчев. Мишо Минчев. Заповядайте при нас, ето до Чичо има място. Той е, всички го клепат, много бързо върза връзки. На ток ли кое? Не, на батерия. Вечна, не се притеснявай. Вечна само комунизма, не е така? Що му казваш? Според вас, професор Бархарски, извинявайте за абстракцията, но... Не се познаваме, нали? Давна е ми бяхме слагали секира. Добре, повече бар се сервира. Бира! Свят видял и му личи. Той да не е някой ушен. Абе, нали му гледах на кафе? Получих една информация от София, която ми се иска да проверим да не стане късно после. Фашистите не можаха, другарите не можаха. Ти със сигурност ще ме отрепеш. Само ние и ти знаем. Спокойно. Тук ли живееш, граждан? Боянчо, не така. Са няма да мине тая пача, само с 1000 лева и усмивки. Парища, Париж! Заедно ще бъдем там. Да. Ама не, това е някакъв донос. Как иначе? Така е. Какво стана с Бог и любов? Остаря. Димето е тук. Войчо ти. Виждам го навсякъде. Колко време познавате? В много отношения порталът бяга от традициите на сериалите, които сме гледали. Нека обаче преди началото да спазим една хубава премиерна традиция. Да насочим прожектор върху червения килим,
по който ще преминат някои от създателите на сериала. И тъй като телевизията също пази в архива си ценни следи от минали времена, ще посрещнем гостите си тази вечер с музикални сигнали, които ще ни настроят за връщане години назад. Крум Бонев. Наглед, непоклатим криминален психолог. Получава неочакван шанс да премине съдбовния портал на времето, за да опита да промени трагични за семейството му събития. В ролята Велислав Павлов. Добре дошъл. Заповядай. Димо Троянов, Джингиби. Преподавател по физика в Софийския университет във времето на зрелия социализъм. В брутален момент от живота си случайно открива времевия портал. В ролята Александър Кънев. Александър, приятно да те посрещна. Заповядай. Жана Янева. Фамозна певица. Фатална жена. Жертва на собствената си природа. Естрадната прима предизвиква крайни чувства и се превръща в основа на всички сюжетни конфликти. В ролята Стефания Кочева. Ани Лианова. Опичен от публиката изпълнител на по-изискана музика. Напълно лишена от кариеризъм, тя е безпомощна в коварната йерархия на естрадната сцена. Но зад тъгъла се крие драматична любов. В ролята Джулия Бочева. Добре дошла, ще сте и самите посрещна. Спомагам. Йорданка Христова. Любима певица на българите. В ролята самата Мария Илиева. Сега в непривичната роля да застанат под прожекторите ще се появят режисьорът на филма Илиян Джавелеков и сценаристът Матей Константинов. Те са двама от продуцентското трио, заедно с Георги Димитров, на Мирамар Филм, компанията и изпълнителен продуцент. Сериалът всъщност е поредната творба, която създават заедно. Ще говорим за това с тях след малко, а сега Илиян Джавелеков, Матей Константинов. Добре дошъл. Няма да ви пускаме да минавате обратно през портала в следващите минути. Добре дошли, ви казвам сега. Матей и Илиян сигурно са разпознали кой е сигналът, на който ги посрещнахме. Разпознахте ли го? Като на всеки километър беше нещо. Не знам. Слушате, Илиян? Куис? Това са популярни такива мелодии. Не, тази нашата специално. За коя? За интрото? Тази, с която ви посрещнахме. Толкова развълнувани, че не чуваме нищо почти. Това, добре, хубаво оправдание. Това беше студио Хикс. Посрещнахме ви в едно студио, което се постарахме да бъде уютно за хора като вас, които прескочиха по време на снимачния период в една друга епоха. Някои от тези знаци и мен ми припомниха минали времена. Неваляшка, бюст на Георги Димитров, изкуствените цветя в дебелостенни вази и разбира се този монитор с мельото и с сигнала, който винаги даваше знак на края на телевизионната програма с един съсък, от който сме се отказали. И така, сега вече сериалът е на път към зрителите, да се върнем към началото. Към мига, в който се появи идеята за порталът. И думата е на сценариста. От какво тръгна идеята за порталът?
ние както обикновено пишем заедно с Илян. Иначе идеята този път е една странна сглобка от кошмарни сънища, когато се уволних много отдавна, на 5 октомври от казармата. Няма да разказвам казарна история, много накратко ще разкажа другото. Още на следващия ден бях в университета, трябваше да взема книжката от последния етаж. Това сънувам десетки години след това. Как оттам имам таен проход, в който отивам в библиотеката, в държавната библиотека и след това много нелепо и наивно звучи всичко това. Си купувам билет, пререждам всички да си взема билет за Междузвездни войни. Хубав спомен. Другия сън е малко по-зловещ. Той е свързан с подземията на София. От улица Хан Крум през едно подземие, в което влизах наистина вече доста по-зрял, на 23-4 години, излизам в вътрешния двор на 6-то училище, където обаче се в 80-те години. Разказах на Илян тия кошмарни и си споделям и сънища. И общо взето това е първоначалната идея. Разписах нещо като една страничка. Това, което ще гледате, няма нищо общо, слава Богу, с моите сънища. Но отговарям конкретно на въпроса ви. Така, а к теб какво те заинтригува в този кошмар на Матей? Най-кратката анотация звучеше така. Един мъж от 2019 се връща в 79-та. Аха, пътешественици във времето. Погледнах добрите примери в киното и в сериалите. Оказа се за мен изненадващо, че това е нещо като жанр, отделен жанр. Има наистина стотици такива примери. И се запитах добре къде може да бъде нашето новаторство. Къде е златната жилка? Златната жилка е социализма. Защото във всички останали филми, които гледах и сериали, там, примерно, на Стивън Кинг, 1922-63, което е за убийство на Кенеди, един човек се връща, мисля, че 40 години беше назад, връща се и се опитва да предотврати неговото убийство. Но там небостъргачите са небостъргачи, луксозните коли са луксозни коли, социалният и икономическият строй е същия. Докато нашия герой от 2019, когато се връща в 79-та, това няма нищо общо с днешния живот в България. Така, аз си представям какво е било чудо и каква е била трудност да върнете онези кътчета от София, които сте снимали в онова време. Защото понякога е по-лесно да се върнеш 50-60 години назад или в друга епоха, в средновековието даже, отколкото в един град, който е хем сегашен, хем трябва да бъде преобразен в град от преди 40 години. И сигурно много от хората, които са виждали как това става, как изкарвате на площад Народно събрание старите коли, как строите старата будка за вестници, са се удивлявали. Как ви посрещнаха, когато започна до декоряването на съвременна София в вида и от преди 40 години? Ние снимахме насред града, както се казва. И имаме опит с снимане на епоха, с филмът Зифт, например. Но тогава подходът беше различен. Ние се затворихме в една казарма, която имаше социзлъчване и там разказвахме 40-50 години. Някакси беше наистина по-лесно. Прав сте за това. Тук снимахме сред хората с помощта на общината. Ние, разбира се, тук-таме успяхме да затворим, да махнем колчета, да променим цвета на светлината, но до тук всичко останало е подвиг на нашите художници. Нещо се представям, че ако мина покрай университета и видя как от вътрешния двор изваждат портретите на Маркс и Енгелс, ще си помисля, че аз съм попаднал в кошмар. Какво се случи? Ние снимахме на всичкото отгоре, точно в разгара на протестите. И когато извадихме един двуметров, даже малко по-висок плакат на Рукавишников и Георги Иванов, Илян извика режисьорите в малкия двор на университета да ги консултира, да направят една репетиция. След 5 минути беше скъсан, беше разпран с нож този плакат. Сериалът ви е нещо много по-различно от сериалите, които гледаме. Не е от оня тип поредици, в които си говорят ежедневно двама души в една стая, после се преместват в друга, помежду им бързо минават облаци. Опитали сте се да направите нещо много по-различно, в много по-висока степен художествено. Какъв искахте да бъде сериала, с какво постигнахте, с какво се разделихте по пътя? Ние сме подхождали от самото начало, все едно, че правим кинофилм и слава Богу, устискахме до края в това си намерение.
Благодарение, разбира се, на целия екип, на желанието, с което работиха всички. И сме изцяло изпълнили задачата си, мисля. Извинявам се, без куртуазия да добавя, че подобен сериал може да се направи с ресурса на БНТ. Факт е, че никой друга телевизия не може да си позволи подобен ресурс. В този филм централната роля се изпълнява от Велислав Павлов, актьор, когато помним в силната негова роля от предишният филм «Вездесъщият», пак ваш. По него ли е кроен образа на Крум Бонев или това е съвсем самостоятелен образ, който отново ви напомни колко добър актьор е Велислав? Еми, не сме имали особени колебания за Велислав още при началото на работа по сценария, така че сме били... Това винаги улеснява, вие знаете, работата по сценария. Когато знаеш кой ще изпълни този персонаж, ролята на този персонаж. Този филм е в жанр, който не е много популярен в нашето кино и сигурно да играеш в такъв филм е привлекателно, но все пак с какво те спечелиха за тази роля? Ами, с мащаба, със сигурност и на ролята, и на цялата история. Освен това, аз имам добър опит с тях, така че не трябваше кой знае какво, но и с историята, разбира се. И с това предизвикателство да видим какво можем и как можем да свършим някакси работейки с тая епоха 40 години назад, която аз помня бегло, но така те повече. Всички помним по някакви начини различни. За останалите ми гости това връщане е било, може би, по-проблематично, защото нещата са по-непознати, времето отстои назад. Как се върна към това време? Как го търсеше за изпълнението си? Какво искаше да научиш и какво ти липсваше в познанието за тези изминали години? Ами, преди всичко, понеже физик играя пътешественик във времето, изгледах доста документални филми и не само документални, за да мога да се запозная повече с темата. Консултирах се с един приятел, Георги Гаврилов, който е ядрен физик по професия. Разбира се, разпитвах много хора от старото поколение, гледах снимки, консултирах се. И сигурно си чул нещо и за митологията, свързана с яйцето. Едно култово място десетилетия наред. То, между другото, не беше толкова достъпно, колкото изглежда във филма. Беше доста, как да кажа, елитарно сборище. Но тук виждаме, че един човек като твоя герой все пак е стигнал до маса в яйцето. Да. Ами, моя баща беше преподавател в Софийския университет, така че доста ми е разказвал за яйцето. И се движеше успешно и спокойно и с университетските потайности, които виждаме на екрана в портала. Да, аз съм и учил там, освен в надпис, така че не ми е непозната територия. Преди няколко дни разговарях с композитора Петко Манчев, който сподели, че за него работата в този филм е била, как да кажа, влизане в един свят на музика и на музикански нрави, който той си го е припомнил с удивление. Представям си обаче, че е трябвало да поведе по някакъв начин и вас в този свят. Как се случи това? Аз съм доста се притеснявах, че трябва да съм достатъчно убедителна като певица. Да, защото певиците от това време имат друг стил, друг начин на поведение, друго разбиране за атрактивност. Тия неща са важни. Важни са и точно заради това аз два месеца сигурно гледах много клипчета от това време, изпълнения, слушах, имах музика заредена в телефона си само от 70-те години. Така се бях потопила, за да мога да го усетя, да мине през мен самата музика, която така или иначе много харесвам. Просто я бях припомнила и по-интензивно я слушах. И също така, като актриса, не съм певица, трябваше да съм достатъчно достоверна и заради това
Имах нужда от, може би, малко по-дълго потапяне в това нещо. С композитора си говорихме, той ме убеждаваше, че това е актьорска игра, да не се притеснявам, че всичко става достатъчно репетиции, за да се напасне така, да е достатъчно убедително, когато, особено когато не пея аз. И така. А конкурсът, на който се явяват вашите героини, по-ли е труден, отколкото актьорските кастинги? Много е различно. Много е различно, но все пак. Ами... Да, ами... По време на снимките на този конкурс, аз тъй като, нали, освен че съм актриса и пея, и трябваше тотално да изляза от себе си като артист, нали, на сцената, по време на заснемането на тази сцена с този конкурс, получих същото сърцебиене и вълнение. Сякаш наистина излизам на... отивам на конкурс, нали? Което е, разбира се, е така и заради атмосферата, обстановката, която е, нали, така... Но вече имате кураж да се явите на есенния фестивал. Абсолютно мога, така, че... да, от всякъде. Разбрахме, и вече не е тайна, че Мария Илиева е Йорданка Христова. И това също е една много привлекателна черта на сериала, да видим една известна, обичана, продължаваща да ни радва певица, превъплатена от друга, също така известна нейна колега. Между другото, Йорданка Христова знае ли за това? Знае, разбира се. Тя е наш консултант за музикалната линия във филма. Аз знам, така, че вие имате и филм, начало... който е свързан с нея в документалният жанр. Добре, а трудно ли е да бъдеш Йорданка Христова пред очите на Йорданка Христова? Много е вълнуващо на първо място. Трудно, естествено, защото аз имам едно такова неприкрито обожание към нея. Тя е едно от много големите имена и голям вдъхновител за всички, които сме се случили след нея. И в този смисъл много се притеснявах дали ще успея. Най-вече ме вълнуваше дали на нея ще й хареса, как ще изиграе този образ. Това ми беше най-първосигналното желание и безкрайно старание да се случи. Разбира се, с помощта на Илиани и на Матей, които са много близки до нея, аз така материализирах това старание и мисля, че се получи. Аз много искрено се надявам да чуя нейната оценка и искрено си мечтая да е положителна. С много сърце и старание се опитах да се доближа до нейния образ. Тя е много щедра на енергия, на присъствие. Тя има невероятна осанка. Тя не само когато пее, ангажира безкрайно с присъствието си. И затова надявам да съм се доближила до този образ. Как себе си, Мария, също така? Но това ще да запитам. Ако един ден една млада, красива актриса трябва да изиграе теб, какво би казала? Как би я окуражила? Спомняйки си работата си върху този сериал и върху Йорданка Христова. Бих казала да си намери тия неща в мен, които са и близки. Защото за... Особено за хора като мен, които не са професионални актьори, най-прекия път да бъдат убедителни е да бъдат органични, да не се опитват да имитират, ами да преживеят пред себе си някаква история. Може би това бих казала. Не знам. Вероятно. Както се разбира тук, тези прекрасни мои гости са само част от актьорския екип на филма. Порталът е впечатляваща среща на актьори от различни поколения. В него ще видим и звезди на българското кино, чието имена са запомнени с много знаменити български филми. Меглена Караламбова, Борис Луканов и Мария Стефанова. Неостаряващата, аристократична нейна хубост и емоционалната й сила, този път са за образа на една жена, която десетилетията не се променили. Не са угасили надеждите и за среща с изчезнали от живота и хора, не се направили по-малко любопитна към житейските невероятности. Когато в дома на една актриса, след дълга, дълга пауза, прозвъни телефона и на телефона е един режисьор, и то какъв режисьор, и каже: аз ви каня за нещо. Не голямо, но интересно.
Представяш ли си какво става в душата на една актриса, която дълго време не е заставала пред зоркото, жестоко, неумолимо око на камерата? Привлече ме първо с доверието към мен, второ с възможността отново да се срещна с киното и трето да видя дали още мога. Дали портала пред мен ще се отвори или никога вече. Това беше изпитание по някакъв начин за мене. И риск за режисьора и целият снимачен екип, който беше прекрасен. Въобще България има такъв сериозен технически снимачен екип. Такива хора, направени кино, филмови хора, че за тях беше изключително леко и приятно да се работи. Деликатното, но точно присъствие на режисьора, изумително рефлексния млад камерман. Като почнете от грима, костюма, грижите, текста, всичкото това беше една динамична, съкратена, сбита. Аз знаех, че филма е ощетен, снимачният период е ощетен по някакъв начин, свит. И че всичко това трябва да се прави. Но нищо не мина пренебрежително. Всичко беше пипнато, всичко бе осмислено и всичко беше желание да го направят всички. А пък тези прекрасни колеги, които бяха с мене. И Велислав, и Александър, и Елена, и всички с които работих. Това за мене беше отново среща с киното. Мечтана едва ли във възрастта, която съм и дистанцията на времето, но по някакъв начин живот. Отново глътка живот. Александър, сигурно е интересно и странно да играеш брат на една жена, която се изпълнява от такава голяма българска актриса. Как снимахте тази сцена? Имаше ли повторения много? Имаше ли дубли? Имаше ли трудности? Не. Тя, още когато имахме предварителни срещи, Мария Стефанова, която много уважавам, тя още тогава каза: аз така ще те прегърна, така ще те обгрижа, че няма какво да се притесняваш, миличък. И то така беше. Порталът е последната филмова роля на Татяна Лолова. Неизчерпаема, обаятелна, енергична. Тук тя е в ролята на една от онези, останали самотни в просторните си апартаменти възрастни дами, готови на щедри жестове и смели постъпки. Безупречно елегантна, виртуозно сменяща настроенията си, Татяна Лолова в тази роля куражиски напомня, че светът е променим. Към добро. Понякога обратите се оказват по-далечно, отколкото не се иска, но са неизбежни и идват. А очакванията ни могат да понесат с достоинство само силните личности. Очакваме без тъга, без припирни, с финес и усмивка, както ги усещаме в героинята на Татяна Лолова тук. Няма да спрем да чакаме Татяна Лолова и срещите ни с нея ще продължават, защото тя е в светлината на българското кино. Една такава среща ни носи и порталът. Помня само, че беше есен, че беше синя, синя вечер. Помня, че един глас чудесен ни повика надалече. Велислав, приютен от Зорка, героинята на Татяна Лолова в портала, как се усещаше? Вашите сцени, дуетните, всъщност са нейните сцени в този филм най-вече. Да, така се получи, за което съм много щастлив и благодарен. Аз не мога да... докато го гледахме, това и стана въпрос за Татяна Лолова и някакси и Мария Стефанова, такива актриси. Не мога свикна с това, че Татяна Лолова я няма. Не знам дали ще свикне, както и да е, но ми беше много хубаво. беше много, много интензивно.
защото трябваше да свършим много работа за недълго време. И така, ние иначе се познаваме от преди това с нея. Имаме така много топла и приятелска връзка. Това със сигурност е плюс. Някакси да не се занимаваш с това кой стои срещу тебе, защото някакси тежестта е голяма, като имаш такъв партньор. И така че, слава Богу, ние това беше така спестено. То някакси беше преживяно. Така че работа и с огромно удоволствие. С огромно удоволствие и с така... Съсищах постоянно някакси да се забавляваме. Илиан, на снимачната площадка има и много трудни моменти. Имал съм щастието да наблюдавам Таня Лолова в такива. Как успява с очарование, с усмивка, като че ли да заглади ръбовете, да каже, че трудностите са преодолими. Сцените, работата, която си имал с нея в този филм, как ще я запомниш? Ще я запомня като един вулкан от положителна енергия. Действително имахме тежки трактове и тази жена беше абсолютен професионалист. Търсихме заедно решения и намирахме за отделните сцени, защото все пак тя влиза в един доста странна ситуация, нали, да приеме, че е възможно един човек от бъдещето да е в дома и да установи, тя се забавляваше, липсва, да. Да, тя се забавляваше с всичко това и беше изключителен професионалист. Бледи са думите, както за нея, така и за Мария Стефанова. Това е изключителна класа. Сигурен съм, че нейната добра усмивка е с нас тази вечер, че ви закриля в началото на пътя на филма и че тази роля ще продължи, пак казвам, да ни радва с нейната наистина непостижима сила и обаянието ѝ. Дойде време за едно финално обръщане към зрителите, ваша покана към тях, ваше желание за това как да приемат сериала. Знам, че в такива моменти предпремиерната треска настъпва, но все пак, нека да ги чуем тези думи. Мария? Аз като човек, който има и привилегията да озвучава гласа на главната героиня Жана, и като човек, който се потопи в атмосферата, мога да кажа, че това е едно от най-уютните места, на които аз съм се чувствала по време на работа. Едно прекрасно общуване и среща с хора, които имат задължаващо високо ниво. И това всичко, топлината от общуването, лекотата, с която се случи, и професионализма си личат в сериите, които ще ви представим. И се надявам зрителите на БНТ да усетят желанието и огромния ентусиазъм и вълшебството на тая интересна история, която пресъздава два паралелни свята, по начина, по който и ние усетихме и живяхме това приключение. Аз искам да кажа, че идеята на киното по принцип е да вълнува. И смятам, че който гледа този сериал ще бъде изключително развълнуван. И ще има прилив на страшно много и различни емоции. Той е наистина едно бижу. Цялата любов, с която направихме този сериал, всички до един, много се усещаше по време на снимките и съм сигурна, че ще се усети от зрителите. Любовта, което е водеща сила и енергия, знаем всички. Вярвам го и аз, Александър. Аз мисля, че такова нещо не е правено в българското кино или телевизия. И мисля, че чрез сериала хората ще се преведат в ново нещо, което е на българска територия. Велислав. Аз
Искате се тук да започне филма, ли? Не, просто знам, има един такъв телевизор във филма. Знам как се оправя това. Ма няма да гудрим, защото взема да тръгне. Не, не, все пак това е реквизит, на който ще разчитаме и за бъдещи филми. Порталът не е последният сериал, който ще снима за тази епоха. Аз не мога да дам оценка за нашата работа. Мога да кажа това. Миша Стефания каза нещо подобно. Ние всички тръгнахме да го правим и го направихме това с огромно любопитство. Да видим какво, някакси какво можем да преживеем, какво можем да извадим, за да разкажем една история и да го споделим това с зрителите. За мен лично ще бъде интересно след това хората да кажат. Какво е, така че приятно гледане им пожелавам. И така, добри моменти и да го очакват и да го гледат. Краят остана за споделящите своите кошмари сценарист и режисьор Матей. Това е едно приключение, пътешествие, поне така е замислено в това многожанрово събитие, което ще предложим след малко. В това време на ограничено пътуване, крайно ограничено, ние ще им предложим едно пътуване във времето, в едно време, в което пътуването беше забранено, а не само ограничено. Искам да спомена още имена на актьори. Освен тук присъстващите, мисля, че правят наистина много различни роли. Хора като Дарко Ангелов, Свежен Младенов, Герасим, Дарена Вълканова, Иляна Коджабашева с малки появи също. Помагайте. Мишо Мутафов никъде не споменахме, да. Мишо Мутафов. Борис Луканов. И Борис Луканов, да. Мишо Мутафов. Стефка Янорова, разбира се. Стефка Янорова. Като професор Барахарска. Нали, правилно съм запомнил. И разбира се, не можем да изредим всички, защото, както ще видят зрителите, актьорски състав е много голям. И много пъстър. Да, но смея да твърдя, че ще бъдат много приятно изненадани от изявите на хората, които споменах, а и тези, които Веселин Анчев пропуснах също така. И какво? Мога да кажа следното, че от първа до шеста серия тягата върви нагоре. В смисъл, че построено така се получи, че всяка серия е по-интригуваща, интересна и с повече тяга от предишната. Ще усетим тази тяга. Сигурен съм, че за още много интересни страни от създаването на филма можем да говорим. Всъщност, разговорът за сериала тепърва предстои. И съм сигурен, че интересът, който филмът ще предизвика, с целия възможен спектър от оценки, ще направи този разговор продължим. Има обаче един важен момент, в който филмът трябва да започне да говори сам за себе си, заставайки пред очите на зрителите. Този миг е близо, казано другояче, вече сме пред портала. Приятно гледане!